За всички, които се оплакват от живота в Лондон. Хора, живота в Лондон е уникален. Стига да знаеш как да си го подредиш и как да го живееш. В хубав ден просто вземете лодка и се разходете до Гринич или съответно до Kew Gardens. Посетете един от безплатните музеи. Отидете в National Gallery. Съответно елате на Tower Bridge. Или отидете в едно от любимите ми места, Camden Market, посетете или Borough Market. В дъждовен ден можете да дойдете и да се насладите на залеза. Ето, The Shard, с чаша шампанско в ръка. Ще си направите невероятни спомени. Отидете на Canary Wharf, отидете на на Sky Gardens. И това, живейте го този живот. Всеки един миг се наслаждавайте. Защото всеки един момент ни се дава възможност да пренаредим звездите. Успех!